Да не забравяме и знаковото и показателно дело за кабинета Борисов 1, а именно така известният скандал АО Ваньо, който беше емблема на вашето управление тогава. Също завършил с оправдателна присъда. Интересно е, че малко след това кариерата на господин Пламен Георгиев започва да се развива шебетно. Той става заместник-министър, представител на една от партиите, които днес управлява. Независимостта е далеко от кандидатурата на Пламен Георгиев. А вие прикрихте един много важен факт, че вашия кандидат е от БСП и вашия кандидат е бил общински съветник и той дълго време е бил част от структурите на БСП. Колеги, смятам, че това бяха важни неща, които трябваше да бъдат заявени в биографичните данни на вашия кандидат. Уважаеми господин Георгиев, вие вероятно ще бъдете избран днес. Това е предрешено. Не сме наивници. Но почвате с фалстарт. Каквито и спорове да водихме днес тук, за мен ключовата дума е доверие. Когато един орган и хората, които го представляват, нямат доверие, каквото и да направят, то няма да бъде възприето добре от българското общество. Борбата с корупцията е проблем на доверие. Не е достойно да се мисли, че ако критикуваш единия кандидат, увеличаваш качествата на собствения си кандидат. Вие винаги рискувате да попадете в ситуация, в която избирате човек, който да бъде послушен и който по един или друг начин да е свързан с вас и да ви гарантира комфорта. Защо винаги мерите от БСП с двоен аршин? Кой има политическа обвързаност, кой не? Въпросът е човека да е професионалист и си върши работата. Защо забравяме, примерно, как парламентът избра, примерно, Майя Манолова за омбудсман? Тя не беше политически обвързана, може би.